Този клип го снимам вече за 13-ти път, между другото. В него ще ви покажа как да снимате клипчета, ако сте на AMD видеокарта, защото пичовете с Nvidia си мислят, че ни превъзхождат с техния Shadow Play, но имам лоши новини за вас, пичове. OBS са пуснали OBS Studio-то, което е много готино и всъщност може да се възползва от AMD кодека, който е еквивалентен на Nvidia кодека, който Shadow Play използва и има много повече опции от Shadow Play. Но имайте предвид, че дори с Nvidia видеокарта може да го използвате и също така да имате много настройки, така че полезно и за Nvidia и за AMD. Но до сега AMD нямаха Shadow Play, нямаха нищо подобно, освен Place TV, което беше абсолютен шит врато. Дори с най-новата ми видеокарта имах проблеми с тази програма. Имах проблеми при синхронизирането. Понякога клипчето не почваше на време, понякога клипчето не се сейфаше, понякога клипчето евентуално просто забиваше врато, така че OBS Studio-то е решението на всичките ни проблеми, на всички, които имаме AMD видеокарти. И също така искам, преди да продължа ли с клипа, ако имате по-стара видеокарта, да пробвате и да ми кажете как се отразява това на перформанса ви, защото ми е много интересно да видя как става този номер. Но, теглите OBS Studio-то от obsproject.com, натискате на Windows 7, 8 и 10, няма го за XP, sorry, врато, нито за Windows 9, 5, нито за Windows 3. Та, отивате, пускате го, инсталирате го, предполагам знаете как се инсталират програми. Цъкате на Settings, което е най-важното нещо, което ни трябва в случая. И има неща, които аз не ги знам и не ги използвам, така че много от нещата са ми по дефалт. Но ако нещо има, което не е по дефалт, просто си паузирайте и вижте настройките ми, защото настройките ми са си по мои предпочитания общо взето, но действат и са перфектни. В случая не ни трябва стримването, но ще ви покажа и просто как стримвате за 2 секунди. Цъкате сервис, избирате как стримвате, цъкате си Kia, бам, готово. И тук при Output цъкате на Output Mod. Не на Simple, а на Advanced. Тук са ви настройките за стрима. Препоръчвам ви за стриминг да не използвате AMD кодека, който ще използваме за снимането, ето го, а да използвате този жалкия, защото AMD кодека не е чак толкова добре оптимизиран за стримване, отколкото за снимане на клипчета. Поне при мен има малки проблеми, не са много големи, но ако снимате така известно време ще разберете, ако стримвате известно време ще разберете и като цяло не е готино. Така че предпочитам това процесора ми да изгори, отколкото стрима да ми е преебан. Цъкаме сега на рекординг, което е най-важното нещо, което ни трябва. Това ни е нещо, което ни е за снимането. И има и още една-две настройки, които трябва да оправим след това и сме напълно готови да снимаме клипчето. Но от рекординг трябва да изберете къде да снимате клипчето си. Type стандарт съм избрал. Тук можете да си изберете какъв формат да ви е клипа. Можете да изберете MP4, AVI и някакви други простоти. Аз избирам на MP4, защото YouTube използва този формат и е много по-лесен за конвертиране. И най-важното нещо е да изберете на енкодър AMD Video Coding Edging Engine, който е HX264, най-готиния NVID. Ако сте на NVIDIA, трябва да използвате NVIDIA кодека. Логично, няма да имате AMD кодека. Но това са кодеците, които трябва да използвате. AMD кодека и NVIDIA кодека. Би трябвало да го имате, ако сте с по-нова видеокарта. Ако сте с по-стара видеокарта, не съм сигурен. Мисля, че от HD 7000 серията нагоре би трябвало да имате този кодек. Така че ако имате R7 или R9 или RX видеокарта на AMD, би трябвало да го имате този кодек. Почти съм сигурен. Това тук не съм го барал, защото после ще ви покажа как да си го скелнете. До тук няма никакъв смисъл. И нещо друго важно, което трябва да оправим тук, това е битрейта ни. Битрейта ни е общо взето качеството на клипа и аз честно казано съм много скаран с битрейт като цяло, но си поиграх доста и разбрах, че 25000 е напълно достатъчно, когато снимам клип на 1080p на 60 фрейма. Имайте предвид, че когато увеличавате битрейта, качеството се увеличава, когато го намалявате, качеството се намалява, но когато увеличавате качеството, перформанса може да се намали. При мен, честно казано, фреймовете не ми спарат даже с един фрейм. Съвсем честно ви го казвам, фреймовете въобще не ми спадат. Поне за сега с тези настройки, може след време да ги увелича малко, качеството да се подобри и да ми спадат малко фреймовете, но за сега нямам никакви проблеми с фреймовете. И 25000 битрейт е напълно достатъчно за тези настройки, които аз използвам, но имайте преди, че ако снимате на 720p или ако снимате на 1080p, не на 60, на 30 фрейма, можете малко да го намалите. Или, ако искате кристално качество, можете малко да го увеличите. Примерно, много от програмите снимат на 50 000 битрейт и на 40 000 битрейт. Мисля, Shadow Play снимаше на 50 000. Така че, ако искате да снимате баш шита, брато, избирате 50 000. На мен 25 000 ми е напълно достатъчно. Тук има Advanced опции, които още не съм ги пипал. Така че, да. Аудио настройките също не съм ги пипал, не ни трябва. И тук е другото важно нещо, което трябва да оправим. И това е общо взето резолюцията, с която снимаме.
Base resolution е резолюшена, с който играта ви върви реално, резолюшена на монитора, ако естествено играете на макс резолюция игрите. Аз игра почти винаги на макс, така че избирам резолюцията, която ми е максимум, 1080p. И тук също съм избрал 1080p, което означава, че клипчето ми ще се сейфне в толкова. И това са фреймовете, които, с които снимам клипчето. При 60 фрейма клипа е много по-гладък, отколкото с 30 фрейма. Това са ви двата избора реално, или може би имате трети избор, който е 50 фрейма, но честно казвам, няма никакъв смисъл. Ако можете да снимате на 50 фрейма, ще можете най-вероятно и на 60 да снимате. Но аз снимам на 60. Ако искате клипчето ви да е по-малко като размер, ако искате клипчето ви да е по-гладко, ако ви евентуално ли ви лагва, може да изберете 30 фрейма. Ако ви е по-стара видеокарта и компютър ви е малко по-стар, изберете 30. И може да изберете 720p. И тук също изберете 720p. Имате и друг вариант. Тук избирате 1080p и избирате тук 720p. Какво означава това? Снимате си на играта ви на 1080 резолюция, докато играете, и след това клипа ви се снима сейфа в 720, което малко подобрява перформанса, но пък качеството се сейфа, нали, с по-жалко качество 720, което не е чак толкова готино. Но това са моите настройки, аз така ги използвам. Ако имате някакви проблеми, може да намалите малко тук резолюцията, може да намалите фреймовете на 30, например. Не ги намалите на по-малко от 30. Това е глупаво, пичува някакво. Не съм дошъл да гледам картинки, дошъл съм да гледам клип. Така че или избирате 30, или 60, или евентуално ако 60 са съвсем малко повече за вас, може да изберете 50 фрейма. Така че изберете 60 в най-добрия случай, ако можете, естествено. Ако ги рендвате в 60 фрейма, изберете 60. Ако рендвате клиповете си в 30 фрейма, изберете 30. Това е логично. Сега, при отидем при Hotkeys, трябва да направим едно нещо. Може би се чуете, че тук нямате нищо. Тук имате, нали, си, не трябва да добавяте нищо. Цъкате Add и избирате Game Capture. Това е нещо, с което ще ви засича един вид екран. В момента използвам Display Capture, за да си снимам дисплея. Така че ако искате да си снимате само, нали, Google Chrome, десктопа и така нататък, изберете дисплей, но на нас не трябва за игри, трябва ни Game Capture. Цъкаме Properties и имаме два варианта. Сега, зависи от това как играете игрите. Ако играете на Windows Mode, трябва да изберете ето това. Ако ги играете на Full Screen, трябва да изберете най-горното. Аз избирам Full Screen. Така. Отнимаме отново в Settings и цъкаме Hotkeys. Тук ни трябва няколко настройки, общо взето ни трябва три настройки за снимане на клипчета. Ако искате да стримвате, също ви трябва още две настройки. Така. Ето ги бутоните, които съм си биднал за стартиране на стримване, спиране на стримване и така нататък. Но на нас ни трябва за стартиране на клипче, на рекординг, старт рекординг и спиране на клипчето. И също така ни трябва Show Game Capture, което е доста важно между другото. Така, какво е Show Game Capture? Когато влезнете в играта, трябва да натиснете този бутон. Защото иначе ще имате черен екран и ще ви снима само аудиото в почти всички случаи, поне при мен така се получава. Така че биднете си го този бутон, влизате в играта, натискате го този бутон още преди да сте снимали клипчето, и след това, нали, след като сте го натиснали този бутон, може да си стартирате клипчето, може да си го спрете, може да стартирате 1 милиард пъти, да аутитабнете. Общо взето само един път се натиска този бутон, когато стартирате играта. Когато стартирате друга игра, пак го натиснете този бутон, за да може реално да ви смени, как да ви кажа, просто OBS-а трябва да избере кой Windows да снима, и като тисне този бутон, OBS си казва, окей, аз трябва да снимам играта. И избира да снима играта, играта ви се показва на екранчето и почва да я показва. И след като си я снимате, спирате си клипчето и така нататък. Общо взето е това, пичове. Не знам какви други настройки има. Тук имате и миксер, естествено, може да си настройвате аудиото, може да си увеличите малко аудиото на микрофона, ако ви е прекалено слабо, което е доста готино. Можете да си увеличите или намалите малко аудиото на десктопа. Така че това са няколко готини настройки, така, които може да си, експериментирате с тях. Но OBS като цяло е доста готина програма, особено новия OBS Studio-то. Така че препоръчвам ви да го пробвате, да го използвате, и ако наистина, в смисъл, просто искам едно нещо от вас. В смисъл, пробайте го и напишете долу в коментарите какъв ви е компютъра, как ви снима клипчетата, имате ли някакви проблеми. Ако имате някакви въпроси, ми зададете въпроси, пак аз мога да ви отговоря без никакви проблеми, за да може заедно да си помагаме. И просто по този начин, като всеки от вас напише, нали, какъв му е компютър и как му върви OBS-а, може всеки, нали, като ви, нали, отдолу в коментарите си каже, този компютър е подобен на моя, мога снима, окей, ми аз ще пробвам OBS. Общо, това е идеята. А и ми е интересно да ви е по-слабите компютъри, дали могат да се справят с OBS-а. Така че да, това е всичко от мен. Дано ви е харесало клипчето, пичове. Thumbs up, ако ви е харесало. И се събскрайбнете, ако също така, естествено, не сте се събскрайбнали, предполагам се събскрайбнали. И също така, чекаутнете новата ми песен, ще бъде долу в описанието под линка за OBS-а. Песента ми е с трио, нова готина. Набързо направихме, така че чекнете отдолу, ако не сте чули новата ви песен. Надявам се да ви хареса. Това е всичко от мен, дано съм бил полезен и чао!